Здравейте, Десислава съм от Дървото на живота и днес ще споделя една прекрасна новина за вас. Ако ви е писнало да живеете еднообразният живот, ако вече не може да издържате паникатаките и тревожните си състояния, ако имате проблеми с децата, с съпруга или проблеми с своят саботаж, проблеми с ограничаващите вярвания, аз ще те зарадвам, защото тук си на правилното място. Създадох програма, която е 3-месечна програма. Не един, не два, 3 месеца промяна. Защото мисля, че толкова е достатъчно да променим абсолютно всичко в себе си и да живеем живота, който заслужаваме. През тези 3 месеца ти ще имаш уникални резултати. 3 месеца, 3 констелации, дълбоко да влезнем и да бръкнем там, където е необходимо. Работа с себе си. Домашна работа ще давам изключително много, в зависимост от спецификата на проблема и на казуса. Ще има рисуване на мандали за свързване с енергийният егрегор на рода. И за финал медитация, с която да черпим силата от поколенията назад. Силата и ресурса. Ако решиш и ти да преобразиш себе си, да превърнеш своя живот в един прекрасен живот, в приказката, която мечтаеш, запиши се, сега е момента за промяната.